Зузи Памуклиева и нейните супер революционни боди решения. Забравете скъпите фитнес зали, забравете сложните уреди за отслабване. Уволнете личния си треньор. Защо? Защото вие вече имате пред себе си супер универсалния тренажор Freezy Mash. Той е практически вечен и универсален. А също така не трябва да си го купувате. Просто изпразнете вашия хладилник и накарайте вашия съпруг да влезе вътре. Вземете един стар колан и го опашете около ханшата. Когато вашият съпруг се е намръзнал достатъчно, просто му подайте двата края на колана и усетете масажа. Супер практично, ефтино и вие сваляте изключително бързо от вашата телесна маса. С Freezy Mash вие можете да отслабнете изключително бързо благодарение на вашия съпруг и неговият хладилник. Благодарение на тази комбинация вие получавате чудесна талия, оформен ханш и един винаги твърд партньор във вашите тренировки. Тези млади хора не се чувстват добре. Той е консервативен и безработен. Тя е модерна жена и ходи на работа, но вече 6 месеца не си е получавала заплатата. Тези млади хора обичат да четат нови вестници, но четат един вестник от миналата година. Тя пие чаша студена вода, а той тази вода не пие. Чаша студена вода. По-добре от нищо.